Здравейте, приятели, колеги! Добре дошли в новото студио на издателство Клет България. Днес сме се събрали, за да поговорим за един нов проект. Проекта за учебник по музика за четвърти клас на Клет България с марката Anubis. И надявам се, че ще ви бъде много интересно, защото сме подготвили много интересни неща за самия учебник и благодарение на моите гости и още информация за музиката. И нека да кажа веднага, че до мен тук са двамата мои гости. Това е доцент Яна Рускова. Вероятно, повечето от вас вече я познават. Ние не за първи път сме заедно с нея, не за първи път ще ви запознаем с това, което сме подготвили за вас за новата учебна година. Но този път в нашото студио и нашия гост, това е един млад български композитор, Марио Балтаджиев, но след малко той ще се представи, ще разкаже нещо за себе си. А сега нека да ви кажа за авторския екип на нашия учебник. Познате, колеги, надявам се. А за тези, които не ни познават и ни гледат за първи път, нека да кажа, че доцент Яна Рускова, преподавателски в Шуменския университет, за пореден път със своя прекрасен екип подготви проекта за учебник. Надявам се той да достигне до вас, да работите и да се наслаждавате на това, което е подготвено за вас. Заедно с нея пишат доцент Стефан Рустов, доктор Магдалена Лопотова и Розалина Паскалева. Всичките те имат своите отговорни задачи в учебника. Погрижили са се за това да бъдете максимално обезпечени, разбира се, най-вече с много музика. И какво бих могла да ви кажа като така характеристики на нашият учебник? Вие знаете, че стил стана в традиция учебниците ни да бъдат подготвени в единно графично оформление. Вие виждате вече апарата за ориентиране, който ще ви води през цялата година, който ще улеснява и вас, уважаеми колеги, и вашите ученици и родителите, които се интересуват от това какво се случва в учебния час. Много набързо ще споделя с вас, че маркерите за уроците за нови знания, маркерите за уроците за упражнения, обобщение, контрол и диагностика и наблюдения са тези, които ще ви ориентират и с вече подробно подготвеното тематично разпределение за бъдещите часове. Красивите пиктограми ще ви ориентират за това какви музикални дейности предстоят. Музика, свирене, слушане, танцуване, свирене с детски музикални инструменти и всичко това, с което вие в часа се сблъсквате и се нуждаете от ориентир и подкрепа. Защо избрахме тази тема? Доцент Рускова ще говори в останалите минути за това. Ние ще говорим заедно. Ще говорим заедно. Подробно. Тази тема е близка на всички, които по някакъв начин общуват музикалното изкуство. И композитора, и артистът, който я претворява, и ние, които я интерпретираме, и нашите ученици, които я претворяват по своя начин. Няма музика, която да не преминава през сърцето, защото в момента на съприкосновение с музикалното изкуство ние се отделяме от социално обусловеното си, попадаме в един друг свят на чувства, емоции, въображение, фантазия. И когато това се случва, ние сме щастливи, доволни, изпитваме много разнообразни емоционални състояния. Те по някой път в нашия живот се ни ръководят, дори най-малките от тях. А когато сме в съприкосновение с музикалното изкуство, можем да бъдем и други извън нашия живот, който живеем по принцип в друга среда, други отношения. Много тонове книги са изписани на тази тема, а нашето послание към вас, уважаеми учители, че
когато правим всичко от сърце, всички ние на това разчитаме и учениците ни всъщност в крайна сметка ще постигнем това, което желаем и което е заложено и в държавните документи. Не всякакви. Да, да дадем възможност и на нашия гост да, да се представи нашата теза. И да потвърди нашата теза. Здравейте на всички. Казвам се Марио. Марио Балтаджиев, композитор и продуцент на мюзикалите Аладин и Грозното пате. Музика от сърце, то няма друга музика. Това е наистина моето мнение. Като композитор мога да ви кажа, че едно от най-красивите неща, които са ми се случвали, е взривната вълна от детски викове и ръкопляскания след мой спектакли. Аз съм на всеки един спектакъл по друга причина, тъй като отговарям за техническото обезпечаване. Но това е съвсем отделна тема, така че аз съм на всеки спектакъл и това е нещото, заради което всъщност си струва да отделиш 2 или 3 години от живота си да напишеш едно произведение. На мен Аладин, например, ми отне 14. Така че, много се така че да, всеки тон, всяка думичка от текстописеца Иван Ангелов, всяка нота наистина е премислена много пъти през ума, през сърцето, за да може най-накрая да бъдеш истински, подчертавам, истински, за да може това нещо да се върне многократно от децата. Така че това мога да... Абсолютно подкрепа на вашата теза. И колегите знаят, тези, които вече многогодишната ни дейност е заедно с тях, че всеки път ни посвещаваме началото на нашия вебинар, разглеждайки един учебник на някаква тема, която е важна, актуална, тя е целева или не толкова, но чрез нея да се опитаме да провокираме вашите отново размисли във връзка с музикалното изкуство. Ние сме си говорили за когнитивност, за творчество, за интерпретиране. Ето днес ние ви хвърляме тази ръкавица за емоционалната интелигентност и култура, нещо, което в момента е наистина много важен така аспект, тъй като човек, за да бъде емоционално интелигентен, всъщност ще бъде истински човек. Дори да бъде перфектният професионалист с други качества надарен, ако не притежава нея, сигурно няма да бъде напълно успешен. Пак казвам, ние хвърляме един мост, една ръкавица към вашите така разсъждения по повод случая така за музикалното изкуство. А иначе, за да разкрием всичко, което държавата е поставила като изискване към нас, колеги, ние многократно сме заявявали, водеща при нас е музиката. Всичко, каквото правим в учебника, се намира в горния край на страницата, то не е случайно. Тя ни ръководи, чрез нея научаваме всичко заложено в учебната програма. Важно е нейното присъствие в часа, а не толкова теоретизиране, така че аз на този проблем няма да се спирам, но просто тук го виждате така заложен във всякакъв вид уроци, каквито по така изисквания на Министерството ние разполагаме в учебника и за нови знания, и в упражнението, и в обобщението. Музиката е тази, която ни съпътства. Нека да кажем само, че това е за пореден път, така и понеже сме вече в четвърти клас, завършваме един етап, само да се вместя и аз, че за пореден път ние сме спазили тази традиция, винаги водеща е музиката, винаги ще я намирате в горния, начално място на страницата на учебника. Да, именно чрез нея всичко това, което ще се случи в часа. Дори, извинявам се, тук сега в момента виждам и следващия слайд, дори колеги ви познавате уроците за наблюдение, това ново изискване, вече не е ново на Министерството, но знаем, че много трудно осъществявате тези наблюдения в пряка творческа или друга извън учебна среда. И дори тогава ние сме се постарали, ако не успеете да изведете децата извън училище, да ви така обезпечим един емоционален, сърдечен час. Посветен случай виждате на едно интересно за децата и от сърце забавление, което те извършват, Луна парк, но можем да го подплатим с какво ли не е свързано и с музикалното изкуство. И тъй като песеният репертуар е този, който
е основен в нашата целогодишна работа. Ние с голямо внимание винаги го подготвяме. И традиционно, тези, които всяка година ни гледат, знаят, че ние ще ви предложим така един поглед върху песните, които сме се постарали да разположим в този учебник. И вече, докато ви говоря, може би ви сте почели, това е една пъстра палитра. Палитра, която обхваща отново песни всякакви. Стил, жанр, от миналото и настоящето, в съвременни аранжименти, в традиционни такива, така че на децата да им е интересно, разнообразно и да живеят и в своята звукова среда, т.е. да не потъваме само в миналото, защото в крайна сметка живеем и днес. Първите песни, които ще ви представя, са тези, които носят много дълбоки послания. Всяка песен има такова свое. Но тук става въпрос за мечтите, за децата, които са нашето бъдеще, а те обичат да мечтаят, техните мечти ги водят, съпътстват ги, те са нашето бъдеще. И така открийте някои от тези послания в малкото откъщета, които ще ви представя. Песните ние посветили на творците, артистите, които са ни оставили вечни образци и които ние считаме, че трябва да оставим на нашите деца, на нашето бъдеще поколение, да се докоснат до тях, до тяхната сила, до тяхната емоционалност. Първи ключите на стария кола, от крат в крат ниже тъщите. Ключите с листа си лопта, и кухи крата и гърпата. Ходите ми беше, бе за ночи беше, Thank you.
песен и танц. Ни обятна неговата стихия и му образци прекрасни такива. Ние сме ви подготвили както полка, така и мамбо, така и необятният свят на българските народни танци. Аз тук съм подготвила малки откъси, но като че ли преценявам да ги оставям, макар че много голяма част от тях познавате. Друга обаче една област, която искам да засегна, това са народните песни и тяхното претворяване. По най-разнообразен начин сме го направили отново, а техните послания също са толкова разнообразни и от всяка песен ние можем да извлечем за себе си. Децата обичат да ги изпълняват, обичат да ги интерпретират, а ние сме ги интерпретирали звуково така в разнообразие също. И още много мога, колеги, да ви пусна. Ще си позволя да преустановя този хубав емоционален момент. Разгледате списъка, всеки ще намери нещо от себе си и да обърнем внимание на другата много важна част от музиката, която присъства в часа. Както виждате, ние сме подготвили един огромен списък с много музика за слушане, за другата дейност, която обезпечава нашите часове. Разбира се, музикални примери. И тук разнообразието е изключително и емоционално, и познавателно, и стилово, жанрово, изпълнителски състави от миналото и днес. Така че в тази пъстра палитра от музики ние ще намерим за всеки го по нещо. Дори не цялата музика да хареса на всички деца и ученици, това не е задължително, но всеки ще намери своето място в тази огромна музикална съкровищница. И сигурно вече нашият гост Марио се е видял в своето име, в този голям списък от произведения, които сме предложили за слушане, с неговото страхотно произведение Грозно. Да. Аз малко сега ще пусна от него. Да. Съвсем маничко. Ти се подготви да ни разкажеш. Да. Марио, ти си тук. Свободата е най-важното нещо и свободното право да избираш. Мога много да говоря, но нека започна от там, че специално за Грозното пате това изпълнение е на Петра Църноречка. Тя е на 12 години, тогава, когато започна, беше на 10. В момента е... Как да кажа? Страхотно, тя е истински талант и Грозното пате е една моя съкровена мечта от много години. Сега, като се върна назад във времето, тя от 2013 година се започна да го правя. Спектакълът се реализира в 2015-2016, мисля, че. Но така или иначе вече може да се види на сцената на музикалния театър. Това, което чухте, защото сигурно си говорим после за технологии, това, което чухте в момента цялото изпълнение е от компютър. Смисъл, няма нито един жив инструмент. Вътре това всичко е програмирано, програминг. Извинявам се, не случайно. Даже го сложихме точно на страница. Да, музика да. И технология, музика и техника. За да видим, че така е. Да. Технологиите са неизменна част в момента от музиката. Една част от музиката, но дори и класическата, пак е неизменна част, особено филмовата музика, но това е малко друга тема. Така че в Грозното пате имаме оркестър, който е класически оркестър с допълнителни инструменти, синтезатор, китара, бас-китара. Това са
необходимите барабани, също така са необходимите компоненти за създаването на мюзикъл, да има по-различно звучание от характерното симфонично или, например, оперетно звучение. Така че театъра, т.е. спектакълът е обезпечен с такъв вид техника. Понякога се използват два или три синтезатора, допълнителни ударни, за да се пресъздаде това звучение. Какво друго да кажем? Това, аз просто да използвам това, за да приканя още един път учителите. Всяко живо съприкосновение с музикалното изкуство е прекрасно. Ние правим всичко възможно да ви го обезпечим така и в електронния ресурс. Но ако вие успеете да заведете децата на една истинска жива постановка, Живото прекрасно нещо. Аз и до момента, като съм ходя в Лондон, например, да гледам някой от мюзиклите на West End, първата ми работа е да сляза долу в оркестрината, да видя какво тогава, тук два синтезатора, три синтезатора, тук четири, а диригента къде е отдолу, като малко дете наистина. Така че за децата това е голямо преживяване. Както и да го разкажем, живота. Живото изпълнение. Наскоро беше свидетел, залата беше пълна. Беше пълна. Децата искат да видят оркестър, искат да видят изпълнителите, колко, 5 човека, 6 човека, те се преобличат, тук сега имам още хора. За тях това е невероятно преживяване. Скъпи колеги, знаем, че го знаете, но това е нашата провокация към вас. И още веднъж. Водете децата на постановки. Да, и нека да им кажем, Яна, че наистина, за да се създаде този продукт, за да върна към учебника, все пак вниманието на колегите, че този продукт учебник, в него е вложена енергията на авторите, на нас издателството. Аз съм изключително щастлива, че печелим вече и приятелството, и така съпричастието на творците, които нашият учебник по музика, и не само в този клас, може да се похвали с страшно много приятели, които благодарение на продукта си ние сме спечели. Марио, благодаря ти, че си тук. Със сигурност ще ни кажеш още интересни неща. Аз да продължим от духа на музиката, която присъства в учебника. Да, и аз се вълнувам в момента наистина, но тук просто, колеги, виждате, извадила съм едни примери, които са пак почерк на нашия колектив. Ние представяме музиката много пъти вариантно. Сега и пицикато от балета Силвия ще го чуете в разнообразни варианти, включително съвремени. И Снежна буря, и Адажото на Албинони, което е едно прекрасно, един шедьовър. Както и Вечеря Радо, народната песен, но ще чуем и в съвременния вариант на Печенката. И така. Или пък темата, вижте какво разнообразие на претворяване на една тема. Свободният бяг на конете, това е един така символ на човешкото, а ние сме го разгледали в многообразието на музиката. Тоест, ние сме търсили не застинал един образец, един вариант, а многоаспектността на музиката, за да можете и ви спокойно да я разкриете пред децата. Яна, прощавай, ако е възможно да върнем или не, но колегите вече са видяли, да добавя тук, може би, подкрепа на това, илюстративния материал, който подкрепя всичко това, за което говориш. Посланията, за които, за съжаление, Марио само загадна в текста в случая на този музикал. Може да говорим много. Отново се връщам, за да насоча вниманието на колегите, когато оценяват, когато избират, когато се ориентират към даден продукт, в случая учебника, да имат предвид и това. Това единство, което считаме, че е достоинство на нашия учебник. И другото, което искам да обърна внимание, колеги, това е една последователност ние имаме при формулирането на теми. В случая ги виждате изписани всичките в съдържанието, но не просто еди кой си музикален инструмент, а в случая виждате света на музикалните инструменти. Дори формулирането на темата носи едно друго послание. Или не просто музикалният език, а светът на музиката. И така нататък. Тоест, ние в няколко основни теми сме разкрили учебната програма такава, каквато ние интерпретираме. Първата голяма тема е изкуството музика.
тя е изключително огромна, но все пак опорните точки около учебната програма за какво разказва музиката, как разказва тя, кои са нейните музикални изразни средства. В случая ви насочваме към това, че може да има заглавия, които са конкретни и те предизвикат конкретен музикален образ, но може да има и други, които са по-общи, по-обобщени и тогава нещата отпират до личното усещане още повече в сравнение с другите заглавия. За изразните средства на музиката виждате една тема, изключително богато, разнообразно представена. Традицията ще е спазен, колеги. Аз бързо ще ви прекарам през нашето учебно съдържание. Другата голяма тема, музика и техника, за която стана въпрос преди малко. Тук ще видите отново латерната дори присъства там като един израз на техниката, такава каквато някога е помогнала за развитието на музикалните инструменти, но днес те съществуват по друг начин и дигитално ние ви насочваме към тях. Или пък ви показваме от една линия на времето, как те са се развили, за да достигнем днес до този смартфон, който е ни, без него днес не можем да си представим дори и моментите, в които искаме да слушаме музика, защото той ни е под ръка. Музикалните инструменти, струнни, духови, ударни и клавишни и съвременни, това е обучената програма. Постепенно ви ги разкриваме и това, което е наша особеност през тази година. Учебната програма не посочва конкретно кои струнни духови ние да отново да ви представим. Но ние решихме, че в пети клас, там нещата стават на по-високо ниво и подготвяме учениците, за да запълним тази ниша, защото те до този момент са учили цигулка, контрабас, ами нека да научим и за другите в групата. До година отново ще ги видят, за да могат така по-обстойно, повечко време да им отделим с прекрасни образци, които вие виждате. Няма да спирам вниманието ви. На тях другата тема отново за музикалните инструменти. Виждате тук на дясната страница съвременните такива и синтезатори, електрически китари, спейс цигулки. И тук, колеги, долу сме ви предложили да поискате от вашите ученици, ако им позволявате вкъщи, да разгледате един от свободните, безкрайно много софтуерни приложения, които дават възможност децата много лесно сами да творят музика. А когато сами го направят и се докоснат за това, ефектът е много по-голям, отколкото ни да обясняваме, че синтезаторът и кейбордът имат това, онова или второ, или трето. Марио, ако искате да нещо да допълни. Дори аз искам да кажа, че има и апликации за телефона, които те не са необходими да се инсталират на компютър. Така, те са просто дават възможност, тя е страхотно. Макар че колегите, колегията малко се резерва, приема това, не за друго. Има много училища, в които са забранени тези устройства. Не, че министърът е казал забранени са. Министърът е казал забранени са за неучебна цел. Колеги, много моля, направете всичко възможно, за да ги използвате за учебна цел. Прекрасно е. Резултатите ви ще бъдат много по-големи. Традиционно, да минем нататък, все пак ще преминем през духов оркестър, народни инструменти, симфоничен оркестър. И вече говорихме за това, че има жанрови съвремени днес, в които тези видове оркестри могат да бъдат подплатени и с други инструменти от съвременните такива. И ни даваме достатъчно такива примери. Традиционната тема за музикалният празничен календар. Насочваме ви вниманието към многоаспектността й. Значи, зимният календар виждате в момента в народната традиция, в композиторската традиция, в църковния празник насочваме вниманието и към него, и към празника на нашите братя от други етноси, с които живеем и празнуваме сходни празници много често в този отрязък от време. И да правим само мястото на темата за толерантността. В тази връзка. В тази връзка, аз само ще добавя, че в целият комплект за четвърти клас на нашето издателство, тази тема по различен начин е интерпретирана, но тя присъства и
спокойно мога да кажа, че тук е една страхотна ярка междупредметна връзка, която колегите могат да се възползват и с музика, и с изобразителен материал. Тук искам да ви обърна вниманието на другата тема от празничния календар. В случай ние сме посветили на 3 март националния празник. Отдолу виждате една своеобразна линия на времето, колеги. Тя представя имена от нашата, от нашата творческа история. Той има и други, но тези, които се намират в нашите учебници, сме ги подредили в исторически така аспект, започвайки още от Добричин, Толопомонил, Манолов и така нататък. Учениците вече са достатъчно големи. Ако в трети клас историческото време за тях е още малко неясна история, тук вече нещата се подреждат смислово, така че те могат да оценят и това в нашия празник, да дадем заслуженото и на тази прияда творци отдали своя дан за развитието на културата, на нашата, на нашата духовност, крайна сметка. Това е пролетния празничен календар, който виждате. Музика, танци е другата голяма тема. Присъстват както нашите български народни танци, и в композиторското творчество, и в народното. Така присъства отделно Дайчевото про, защото по учебна програма учениците трябва да се запознаете с него, макар че те го познават и от детската градина, но това е принципа на скриловидното развитие на знания, умения и компетентности. Тук сме се позволили да дадем един друг поглед на темата танци и музика, танци на народите. Танците в творчеството на композитори и в фолклорните празници на народи различни от нашия. И затова ще видите една пъстра картина. Ние ще ви отведем и на юг, и на север, и в Русия, и в Франция, и така нататък. Тоест, пълна картинка на танцовото изкуство. Чрез работа. Чрез проект. Също. Накрая сме заложили и такова предизвикателство към вас. Ето го, тук съм го обелязала. Защото по човекът и обществото се въвежда понятието континент. И тук сме в преки, интегративни връзки, ключови компетентности и така нататък. Другата тема, последната е музикалната писменост. Ние не сме отделили много отделни теми. Тя присъства периодично в всички останали страници в учебника, така че ще намерите достатъчно, но тук искам да напомня нашата така визия. Да, нотното писмо е едно важно, това е една медия, писмена, посредник, но не това, колеги, целта не е заложена като цел в учебното съдържание. Тя е една задача, чрез която да достигнем и до други неща, свързани с музикалното изкуство. Тоест, не превръщайте часовете в едни сухи часове по писане и познаване на ноти. Нека да го правят, но нека да бъде дозирано, те го обичат, но да бъде все пак през призмата на музиката, която те творят, слушат, претворяват, пеят и така нататък. Наблюденията ни, музикалното студио, репетиция на оркестър и на Луна парк, вече ви разказах малко за тях. Да, Марио, като човек от живата действителност, в която се твори музика и се записва музика, за мястото, където това се създава. Да, това е моята детска площадка, така да го наречем. Да, защото това е място, което ти попадаш в твоя свят и най-вече попадаш в необятните възможности на софтуера, който има колеги, работят с различни софтуери, и морето от звуци, които ти можеш да комбинираш по всевъзможни начини. Аз лично работя с оркестър на Виенската филхармония, такива семпли използвам. Има, разбира се, много библиотеки музикални, които се продават, но това е начина, по който можеш да изразиш себе си сега. Преди 100 години хора, композитори по съвсем друг начин. Има, разбира се, и до ден днешен хора, които работят по този начин, но аз лично предпочитам този, защото обичам да чувам това, което, ще остане. Така че може да кажете на вашите ученици, това е един съвет от мен, да си подберат техни любими
песни, парчета, сега, които се казват, и да заедно да анализирате как са направени, какъв звук използват тук, какъв бит, например, има там, какъв удар, какво. Тези звуци по този начин на тях ще бъде много интересно в YouTube, разбира се, пълно с всевъзможни туториали и най-различни информации има за тези неща, но не забравяйте, любимата музика на децата е ключа към тях. Защото те по този начин ще бъдат ваши завинаги. Ако имаше някой така направено. Но. Ние затова сме се стремили, знаем, че тя не може да се хареса тази музика на всички. Но колкото по-широко и по-разнообразно, всеки ще вземе нещо. Да, анализа, дори най-малкото музиката от тяхната любима компютърна игра. И ние това. В момента си казахме, че те в момента се правят концерти, огромни концерти с симфонични оркестри на музика от видеоигри. Звучи малко странно, но наистина, наистина това е сериозен бизнес. Работят много известни филмови композитори, правят такава музика, въобще сериозни хора. И това не е за подценяване, още един ключ към децата да заобичат музиката, когато бъде и анализирана после по подходящ начин. Те вече, мисля, че може би отглеждате някой бъдещ композитор. Да. Или да, в крайна сметка един добър човек и ценител на хубавото и красивото в музикалното изкуство. Там започват нещата. А иначе ние сме го приготвили, както видяхте, докато споделя той с нас, и прекрасни, емоционални, шарени, красиви, обобщителни уроци. Колеги, листи работни имате към тях отново, да си ги свалите от електронния ресурс, за да ги използвате в портфолиото. Музикалните диагностики отново са на игрови принцип при нас, не сухо. Сега ще ви изпитваме за това, оценете се така и завършват с едно позитивно ура. И браво накрая, защото всеки може нещо. Всеки може да покаже в някаква част от това необятно огромно изкуство себе си по някакъв начин, и ние това трябва да провокираме и да търсим в своите ученици. И не само в този учебник, аз се извинявам, да, че така ще добавя като цялостна концепция на нашето издателство, позитивната педагогика, обучението, насочено към разкриване на индивидуалното на ученика, на неговия личен успех, защото да, той е успех и е негов личен. Откриването на това е изключително ценно. Затова този ученик е показан по страхотно. Затова и задачите, които виждат колегите в момента, са толкова красиви, позитивни, носят удовлетворение, радост. Така че неусетно всичко това да се случи и да изпитваме радост от общуването с музикалното изкуство. Просто виждате и проектната дейност, която сме заложили в нея. Колеги, да кажат две думи за електронни учебник, вие го познавате в предишни години, тези от вас, които работят с него. Изключително много допълнителни файлове, няма да се спирам на тях. Много задачи, цялата музика е качена там, това е съвременен начин ние да работим. Разбира се, че който желая, може да ползва и традиционното CD, но вече и устройствата, които използваме, нямат място за CD. Трябва да ползваме стари устарели плеери, които не винаги са адекватни на времето. Така че горещо ви моля, използвайте електронният учебник, той ви дава всичко наведнъж. И тук ще направя една бърза разходка през няколко видове задачи, да видите колко са разнообразни и красивите. В интерактивна среда може да се работи с, в тях. Ще вземат инструмент, ще го поставят със звука някъде. Слабо се чува. Ще прекъсвам, че няма време, за да можем да чуем повече, да видим повече задачи. Ще решим едно музикално судоку, ще поставим там, където е необходимо по правилата на музикалното судоку, инструмента. И ще чуем звук. Няма да изчаквам пълното му нареждане. Също така, ето една интерактивна задача, свързана с музикалната писменост. Да си изберат това, което е необходимо. Пак в тип музикално судоку ще го направят. Можем да видим, да си подредят необходимите инструменти, съответния състав. В случай народен оркестър трябва да направят кръстословица и грословица. Ползвайки своите знания и умения, възможно е да проверим абсолютно интерактивно
извинете, знанията им за композитори, знаете, че това се изисква според учебната програма и свързването им с определени творби, техни, пак по този начин. Пъзелите са една наша запазена марка. В случая аз ви показвам един пъзел за танцова дейност. Ще чуят една красива музика в това време. Учениците обичат да правят пъзели и така нататък. Музикалният пъзел. Тук песента, познатата Де България, ние го имаме този пъзел и други варианти на други песни, е разделена на парченца. Те трябва да послушат всяко от тях и да сглобят песента по правилния начин, така че тя да прозвучи от начало до края. Ще късна, но това е идеята. Имаме трима няколко музикални пъзела. Задача с коня, който шахматисти. Така, имаме млади шахматисти. Ще използваме ход на коня, за да проверим все пак какво знаем и какво не. Няма да поставим учениците в мат. В никакъв случай. Не. И музикална писменост можем да проверяваме по най-различни начини. Вкусове да проследим, да осъдим, да поговорим за тази толерантност, за която говорихме. Друг тип интерактивна задача. Музикални писти сме нарекли знанията за... А тук пък във великденската тема ще подредим яйцата ни. Една задача, един пример с 7 въпроса. Ще проследим и така мога до много примери да ви дам. Но това, на което искам да ви насоча вниманието, ние в тези задачи имаме и допълнителна музика. Ако тази, която сме ви предложили, не ви е достатъчна. Ето, например, тук сме ви сложили един отказ от едно прекрасно произведение «Хорът на евреите» от операта на Буко и да отговорим на някои въпроси. Или пък Галоп от Дмитрий Шостакович и други примери, ще откриете такива. Или прекрасният обой на Габриел от Ени Морикони, съвременен композитор, известен със своята филмова музика. Мога да продължа, но надявам се сте усетили пъстрата палитра от възможности, които е предоставя електронният учебник. А тази палитра е едно огромно достоинство. Надявам се, надявам се. Комплект. Книгата за учителя, аз мога да кажа да. Своите впечатления, защото скоро вече ръкописа ще стане факт, реалност. Подготвяме я за вас, уважаеми колеги. Изключително подробно. Изключително подробно разписана извън годишното тематично разпределение, което е много подробно, в което авторите се постараха да добавят на определените места и да конкретизират музикалния репертуар към всяка тема, дори към всяка задача, вече толкова прецизно е направено. А всички уроци, така в хода на учебната година, вие ще намерите един съпорт на модели, методически разработени, как да се случи часа. Това е само една препоръка, вие можете да творите. Тук по-скоро не са модели методически, колкото погледът нашият към това интерпретиране, но много подробно, колеги, сме го направили, предвид на това, че музиката става носи едни още по-сложни теоретични послания, теоретични в този аспект, но все пак за спокойни вие, във вашето тълкуване на многоаспектността и ние много подробно сме разгледали задачите, които сме поставили във връзка с музиката, която е на страницата. И Яна, да добавим само, че задачите в учебника са в абсолютен синхрон с електронният учебник, защото една част от модела на урок е представяне на задачите в електронния вариант. Така че, колеги, ще имате абсолютен комплексен поглед върху хартияният, ако мога така да се изразя, учебник и представените допълнителни ресурси в електронната платформа. На този етап ви благодарим за вниманието. Ще се разделим с малко музика, след което ще видим вашите мнения, въпроси. Ако Марио иска да добави нещо, можеш да намалиш и на фона на... Хареса ли ти нашия учебник, Марио, в който ти вече... Много ми хареса, останах без думи и как да кажа... Жалко, че нямаше такова нещо по наше време. Да. Там имаше други неща, обаче пък. Аз само
искам да, да кажа, че не си спомням името на, на моята учителка по музика в четвърти и в пети клас, наистина не помня, но помня, че тези жена ни пускаше Queen, носеше плочи от някъде и ни пускаше и бяха абсолютно запленени. Колеги, ви сте спокойни. Да, да. Да го правите, извинявам се. В програмите пише, че учителят може да подбира и друга музика според необходимостта и желанието на учениците, така че този момент не е изключен никога. Абсолютно, да. Това е много такъв подробен и красив учебник. Хайде, малко музика, малко музика и до вашите мнения и въпроси. Слушаме доцент Стефан Луков, който направи аранжиментите на голяма част от музиката. Поздравяйте! Колеги, ако имате въпроси, на разположение сме да отговаряме. Ваши мнения, препоръки, очаквания, бъдещи нагласи. Готови сме да се включим активно, отговорно. Виждам, че вие присъствате. Така, може би сте се докоснали по някакъв начин до нашите интерпретации на тази тематика, но не задавате въпроси. Благодарим ви за вниманието, желаем ви здраве, щастие и успехи в емоционалното претворяване на музикалното изкуство с вашите ученици. А за нас от сърце една приятна вечер. Приятна с добра музика.